Окей, какво става, Ларите? Аз съм Кристиан Луковски и продължаваме с Five Nights at Freddy. Така става, Ларите! Не мога. Чакай. Тай. Аз чух за играта, че има 7 нощ. Това, ако е вярно... ето. Тъй. Пуснахме се. What the fuck? Дън. Тос къде е? Някакъв тепак. Чак по-хубаво се затворя. Така. Дед! Айди, fuck you! То сме говорили за някакъв... Не, бе. Зверски, Мога ли да направя нещо? Значи, че двамата не се излезли. Викам... Опа! Някой идва. Да, бе. Воу! О май fuck yeah. Go away! Оп! Стига. Значи. Не. Кой? Ооо! Не, махай се. Не те харесвам. Вижте го. Така. Go away! Аре де, махни се. О май фак. Добре, махни се! Един час ли седиш? Аре де! Не, на Бъни носеността. Разбрах как се казва. Това е Бъни, Фре и Чко. Да. Аре! Ок. Значи... Ето за какво. Нямам камера и затова се затвори тази врата, заради някакъв ми каза за някаква бърза лисица, която била мека бърза и може да дойде всеки момент. Май се викаш и Фокси да Парът. Май така. Така се викаш. It's your turn. Добре. Сега ще ви кажа една гаден. Кое е? Пак е боя, но мирише на син цвят. Ако това можете отговорите, пишете в коментарите отговора.
Пак ли ти? Добре, де. 3 часа. Така, моля, ям капкейка. Не. Фак. 25 пауър ми остава. Не бой си бия камерата. Демет. Това бих казал. Демет. Иха. Не мога да си отворя камерата, сериозно ли? Айде. Колко скучно да си нощна охрана. Омага. Кой е? Добре. О! Пак ли ти? 3 пъти ми дойде пъто сега 3 часа. И без това. Това Фокс не може да дойде от тук. Ако беше умната лисица, можеше да дойде ето тук. 4 часа! Ще умра в 4 часа. Уф! Ох, как ме стресна! Оф, мале. Ох, това ме побърка, чече. Немет. 2% пада. Ама що затворих? Добре де. Гадост. Сериозно. Къде съм преди? Браво. Амен. Том. Вече се стана се вече. Али преси. Добре де. Ай, фак! Омага, защо? Омага, защо, човек? Супер! Първо попитам, коя е любимата фраза? Тя е супле! Оф. Бъгнал се и съм за 5 на Game Over. Мали. Жот саваната. Това е от епизода. Надявам се, сте харесали. Не мога да мина втората. И спирам с Five Nights at Freddy. Вижте се някаква комедия. Бай-бай!